Това, което сега ще направим е всички от вас, които са зададени някакви въпроси, било то с нашите формички на седалките или през Facebook или в Twitter, ще опитаме да минем без максимално количество от тях. Ако някой бъде пропуснат, да не се обижда, по никакъв начин не е лично. А даже шансът е, че ще успеем да отговорим на някой от тях, след това в Facebook или в Twitter, така че ще опитаме всички да имат отговор. Така, започваме първо с един въпрос, който е към Сара. Сара, okay, so the first question is for you. Many of my friends are forever lost for science topics due to poor general education. Can you give me an advice how to win them back? Okay, so I'm not sure if we're talking about what level of education. It's formal education, high school probably. School. Yeah. Right. So I suppose the person asking the question wants to motivate their friends. Yes, motivate the friends back into science. There's a lot of resources online. There's, I would say that there's fantastic videos on TED is one of my favorites, the website. But I think nowadays there's amazing writers like. I want to say Simon Singh is one of my friends because he writes a lot about mathematics. But there's lots of really good popular science books that are good as a starting point, either for your friends to read or for you to get inspired in telling the tales, so bringing the great stories of science and mathematics. I think getting people to engage with the passion of a scientist or a mathematician can be a very good starting point. Okay. Fair enough. Hope that answers the question. Така, продължаваме нататък с един от серия въпроси за професор Литов, доколкото мога да отгадая аз. Окей, физическите свойства и закони следствие или причина са за ентропията, да. Да, или съществуват независимо. Един път трябва ще го напишеш. Тук сме трима, физици, май трябва подред да отговаряме така. Ами... Аз имам микрофон. Ай, то не е. Окей, по-добре. Добре, тук сме трима физици в действителност. Това е доста за вас, между другото, да, като цяло. Да, отговаряме подред. Въпросът не е конкретен, действително си въпрос идеологически. Значи, вижте какво е, дайте да се разберем, така да се каже. Понеже много пъти в различни форми този въпрос е задаван. Нас ни заобикали някакъв свят. Това, което ние се опитваме да направим, е да разберем как е устроен този свят и как той функционира. Начинът ни на познаване на света е като строим модели. Значи ние строим някакъв модел и с помощта след това проверяваме този модел дали описва това, което наблюдаваме около нас. Значи това е нашата процедура. Така гледна точка какво значи? Света го има. Дали там Бог го е направил, дали сам се е родил, ние не знаем. Има разни хора, имат различни виждания за това. Ние това не обсъждаме, но ето аз ви казах, ние сме се заврели 10 на минус 14 от секундата след големия взрив. Някъде там в самото начало. И се опитаме да разберем какво е било тогава. Защото това, което е било тогава, определило какво е днес. Това е причината да искаме да разберем. Значи, ние се опитваме да формулираме модела в формата закон 1, закон 2, закон 3. Знаете там, първите, да кажем, трите закона на Ньютон, на механиката. Или законите на термодинамиката, или така нататък. Не е важно как се казват те. Света е някакъв, при това света, нещо, което аз тук се въздържах, значи ние сме свикнали да си мислим, че нещата някакси са статични. Светът е динамичен. Той е бил някакъв, някога, сега е такъв и утре ще е друг. И когато ние говорим, примерно, че има някакви константи в физиката, искам да ви разочаровам и да ви кажа, че константите в физиката не са константи. В момента те са константи. Това, което ние наблюдаваме. Преди 1 милиард години или преди 10 милиарда години те са били други. Същите тези константи. Пак константи, но други. Така че света е някакъв. Ние се опитваме да го опознаем, описвайки го с помощта на някакви закони.
Това е. Някой от вас да иска да допълни нещо? Да, окей. Okay. Закона за ентропията гласи нещо съвсем просто, ако трябва да говорим конкретно. Той гласи, че подредените системи изискват по-висока, по-голяма енергия, която да бъде вложена. Поради което, естествено, една система се стреми към енергия с по-ниско, към състояние с по-ниско, ниска енергия, което означава, че тя почва да придобива черти на хаос. Тоест, разваля се подредеността. Това е. И никой не го оспорва това. Ние го наблюдаваме, ние го знаем. Окей, благодаря. Сега един въпрос за Крис Френч. Крис, there's a question for you, which is, has it ever happened that something, some paranormal occurrence that you've been studying, has it ever happened that you wished it was actually true and you were kind of pissed about it, that it was not true? Now, it's an interesting question. I mean, I'll give you my honest answer now, because I often get people saying to me, really, you must want some of these psychics to actually pass the tests that you set them. You know, it would be a fantastic scientific breakthrough if we found people that really did have these amazing abilities. And my honest answer is that, in fact, when I'm actually doing the tests, no, I don't want them to pass. I mean usually it's part of, say, some TV program, or it's some other thing that's on public display. I mean, we're at the moment, you mentioned Simon Singh, myself and Simon Singh and various other people, we've issued a Halloween challenge, and we're going to be testing various psychics in a few weeks' time, in fact. And I confess that when we're actually doing the tests, no, I want them to fail. Now, I would like to think that if any of them did actually pass under the well-controlled conditions that we will attempt to impose, and then they could do that repeatedly, that I would be big enough to eventually be able to say, well, apart from being extremely embarrassed on the day, I'm now really delighted that we actually seem to have made this fantastic scientific breakthrough. But no, on the day, I am actually waiting for the results to come through and thinking, no, I don't want them to pass, because I would find it extremely embarrassing. But as I say, in the bigger picture, the bigger view, then obviously if we really could find people who had some of these amazing powers, it would be absolutely incredible. It would absolutely revolutionize our scientific worldview. So far, we've carried out lots of tests. They just can't do what they think they can do. Thank you, Chris. You're not holding your breath, are you? Oh, God. Anyway, така, следващия въпрос е по-скоро за отбора физици. Така, въпросът е следния. Чела съм, че дори разположението на Слънцето спрямо галактиката е важно за зараждането на живот. Въпросът ми е, защо е важно звездата да не е в краищата на галактиката и дали тежките елементи се срещат по-рядко там? Колко са учтиви, обаче, просто. Да. Толкова много знаем, че после ще се избивам кой да го каже. Ами така, значи, фактически, оказва се, че действително с мястото на Земята е привилегировано в, така да се каже, в Млечния път. Защо? Ами защото тя се намира много близко до онова място в Млечния път, където скоростта на въртене на спиралните ръкави и на диска от звезди, който, нали, ги пресича, така да се каже, са почти едни, почти са на практика равни. Тоест, Земята прекарва много дълги периоди от време, в които тя се намира извън спирален ръкав, което действително е важно за възникването на живот. Просто, защото понеже в момента, в който ние навлезем в един спирален ръкав, върху, нали, планетата ни, върху Слънчевата ни система, ще се изсипят огромни облаци от газ и от прах, което няма да е никак здравословно за нас. Така, като в София, викаш ме. Ами да, почти като в София. Така, т.е. в този смисъл, действително, нашето място е много, много хубаво.
фактически остават може би едно 600 милиона години, някъде там. Не са особено много. Това е времето, което става, докато се врежем в следващия спирален ръкав. Така? Влади, ако има нещо да допълни. Само да направим едно кратко уточнение. Всъщност не само зараждането, а и оцеляването на живота е важно нещо. Колкото по-близко сте, да кажем, до центъра на галактиката, толкова повече свръхнови има. Свръхнова означава една звезда да ви избухне в задния двор, което дава елементи, да, ако няма живот, но и унищожава също. Това е едното. Другото нещо е за металичността, тъй като беше попитано. Всъщност астрономите имаме много интересна дефиниция за метали. Сега аз вчищено обича химията и сега разбрах защо. Защото при нас астрономите всичко по-тежко от водород и хели е метал. И затова в звездите има метали. Ние наричаме този коефициент, тази характеристика металичност. Идеята е следната. Слънцето има определена металичност, която обаче има такива звезди само последните 7 до 9 милиарда години. Тоест, преди това не е могло да има планети, с които да имат живот, подобен на нашия. Тоест, металичността или съдържанието на метали в астрономически смисъл е много важен критерий. И има много изследвания, които показват, че това е сравнително скоро. Тоест, една друга теория е, че може би няма още контакт с други извънземни, защото просто може би ние сме едни от първите, евентуално. Не със сигурност не първите, но може би едни от първите. Горе-долу това е като коментар. Супер. Си води. Така. След това направим един въпрос от Facebook. Okay, it's a question for Chris again. Why in the Led Zeppelin song played backwards, why does it say that Satan is sad, and could it be because he's going to heaven? Good luck with that. That certainly would upset Satan. I mean, the idea of actually ending up with all those, let's face it, fairly dull people. All the really interesting people are going to be down there, you know, there's no question. I did say I would explain the tool shed. Someone always asks, what's the reference to a tool shed? What's that about? And apparently, according to the people who believe in this kind of nonsense, then Jimmy Page, who is the lead guitarist with Led Zeppelin, is actually quite into black magic and the occult and so on. And he bought the house that was owned by Aleister Crowley. Aleister Crowley, in case you haven't heard of him, was the self-declared most evil man who ever lived. Either that or he was a very good self-publicist. That's the other possibility. And it is said that in the estate, in the grounds of this house, there were various buildings where strange rituals and ceremonies would take place. And so that's the way that they've managed to crowbar the reference to a tool shed, which doesn't make any sense whatsoever, let's face it. That's their interpretation of it. But as I say, it is complete and utter nonsense. Thanks, Chris. Yeah. Shocker. Okay, so така, въпрос отново за професор Литов. Мислите ли, че в бъдеще ще можем да спираме и възстановяваме въздействието на Хиггс полето върху дадени предмети и при какви положения виждате това да се случи? Кратък отговор – не. Значи, базовата идея. Сега вижте какво. Значи, аз не мога да се закълна и никой от нас в момента, че това е точно този Хиггс бозон, тази частица, която ние наблюдаваме. Но в нас няма капка съмнение, на ниво поне 99%, че това е механизма, е този. Именно, че има такова поле, което е навсякъде, винаги. С него не взаимодействат само фотони и гуони. Няма как да се смени. Тоест, света някакси така е направен, че другите частици взаимодействат с него. Може с времето силата някакси да се мини. Евентуално пак идваме до тия константи. Там има варианти някакви да се отслабва и засилва, но не и да изчезне на нула. Така че краткият отговор е не. Мерси. Така. След това имаме въпрос за динамичното до астрофизици. Така че, да. Каква е вероятността други тела в Слънчевата система, различни от Земята, да има живот? Било то Европа, Ганимед или дори на Марс? Така, това е много хубав въпрос в интерес на истината. Значи Европа, си има преди тук спътника на Юпитер, който е фактически един от най-големите спътници в Слънчевата система,
де-факто един от първите спътници извън Земята, които са открити. Така, значи фактически за Европа какво се, защо има такива, нали, предположения, че би могло да възникне живота ми, защото фактически под нейната ледена обвивка се предполага, че може би има огромни океани от течен метан, където евентуално би могъл, нали, да възникне някакъв живот, базиран на въглерод, както нашия тук на Земята. И евентуално би могло температурата и налягането там да са нормални за възникването на живот като нашия. Относно възникването на живот на Марс, между другото, трябва да вметна нещо, което действително забравих да кажа в презентацията си. Това е, че сондата Curiosity, която знаете вече от... Curiosity. Да, вече в командировка на Марс за малко. Да, фактически преди няколко дни излезе съобщението, и то официално, че тя е открила почти сигурни следи от това, че някога е имало течаща вода на Марс. Тоест просто тя има снимани такива камъчета, които съвсем със сигурност са като че ли са били загладени от, от някакъв течащ флуид, нали, евентуално вода. Сега относно дали има живот на Марс, това е въпрос, който задавам вече почти 20 години, а човечеството много повече. Значи, честно казано, не мога да дам някакъв категоричен отговор не или да, но дори да има, той ще под формата на някакви, нали, съвсем примитивни, нали, бактерии. Нали. Така? И, всъщност, ако откриеме живот някъде другаде, това ще е голям успех. За сега отговорът е не, ние нямаме открит живот. Но, така че не може да оценим вероятността в този смисъл, защото не знаем. Но това, което очакваме да направим, всъщност е последно изследване, показва, че в началото на образуването на Слънчевата система, знаете, нали, видяхте облак, газ и прах колапсира. Това е една много динамична среда, в която има постоянно сблъсъци, парчета, камъни, прах, газ летят. Оказва се, че така наречената теория за панспермията, т.е. ако някъде има живот, то той се разпространява било то чрез комети, било то чрез астероиди, е много, много актуална. Има един прозорец от около 100 милиона години при много консервативна оценка, при която ако живот има някъде под формата на бактерии, то той би се разпространил поне из цялата съответна звездна система. Това е, между другото, съвсем нов ресърч, публикуван, мисля, че в Nature от последния месец. Това означава, че наистина е достатъчно на едно място да има живот, предполага се в галактиката, но е демонстрирано за една слънчева, за една звездна система, за да може той да се разпространи. Сега вече дали този живот ще се развие от бактерии нагоре, не е ясно. И също така не е ясно дали изобщо може да има живот някъде другаде, на друга биохимия. Но ако го има, то шансът да е само на Земята е изключително минимален, тъй като всички условия за трансфер са били налични. Държа секундичко, че има един доста свързан въпрос. Как учените разглеждат възможността за наличие на живот, не изискващ вода? Ти леко го засегна това нещо. Факт е, че ние познаваме живот, който е основан на нашата биохимия. Това обаче не означава, че не може да има друга биохимия, просто няма открити. На практика, освен въглерода, друг елемент, например силиция, всъщност само въглерода и силиция могат да основат, да правят сложни вериги. Така че ние, ако бихме предположили какъв би бил друг живот, бихме избрали да кажем силиция. Това е. Но за сега няма такива доказателства, но пък това е възможно. Ние просто не знаем. Окей, супер. Си. Окей, so another question for Chris. You're really popular, aren't you? Okay, so there's actually two questions. I'll just go with one. What's the truth about structuring water in specific flasks? And I'm guessing it has been like a local thing where they sell bottles which have like mini fur coats, and essentially the idea is that water gets structured and filtered in some way because of it. I mean, it sounds like nonsense without actually knowing kind of the full details. Mm-hmm. I mean, it's very difficult to say. What I would say is, I mean, anything that suggests that you might be able to restructure water, I'm sure that the physicists here would agree is almost certainly complete nonsense. Now, there are lots of these kinds of products on the market, whether it be, I suppose the prime example would be every single homeopathic remedy that you could ever think of. And this sounds like a similar kind of claim. The fact that these things sell
often at very high prices, and that people absolutely swear by them, that is really interesting from a psychological point of view. I mean, we can talk about all kinds of factors, notably the placebo effect, various other kind of factors that come into play. Most illnesses actually clear up on their own anyway, but there's a very natural tendency to think that if you've taken some form of treatment and then you get better, that the treatment caused you to get better. But of course, unless you've done properly controlled, randomized, double-blind clinical trials, you just can't draw those kinds of conclusions. So just as a kind of very, by way of a very general answer, that is the kind of evidence I would need to see for some kind of product like this before I'd even begin to take it seriously. And I would be willing to bet that there is no such evidence available. I don't know that, but you can surprise me if somebody can send me some really good scientific papers that show, no, this thing's been properly tested, it does work. Fair enough, but I doubt that they're there. Thank you, Chris. Okay, so, yeah, no, that's, okay. Още един въпрос за вас, който е малко по-дългичък и най-вероятно ще го обезобразя след като го прочета. Така, ако Вселената е със сферична форма и тази голяма сфера е направена от по-малки кълба, всяко е триизмерно първо... Какво? Всяко с триизмерни параметри, да. Възможно е да направим червеева дупка, както wormhole, предполагам, става пост, по периферията на малките сфери, които изграждат голямата сфера. Като пространството между сферите, изграждащи Вселената, е запълнено от вдълбнати пирамиди и техните медицентри на страните. Това е малко любопитно. Аз ти подавам и двете за всеки случай, защото нещо много съм щупил. Аз без да го дочета до края мога да отговоря. Значи не знам кой го е задал този въпрос. Значи, факт е следния. Вселената е плоска. Значи, добре, окей. Сега вече сериозно. Наистина, аз когато споменах, че имаме проблеми с разбиране на това, защо Вселената се разширява. Значи там имаше две неща за това нещо. Два експериментални факта, които са открити грубо казано последните. Това са резултати от последните 10 години. Значи едното изследване е свързано с структурата на така реченото реликтово излъчване и нееднородностите в това реликтово излъчване, а второто е с измерване на с каква скорост се разбягват галактиките. Значи, от едното е установен факта, че те се разбягват ускоряващо. И оттам нататък вече две са обясненията. Едното обяснение е, че Вселената, т.е. пространство-времето, извинявам се, значи пространство-времето е криво, изкривено. Ако то има някаква кривина, то тогава това може да е ефект именно от това разширение на Вселената, от тази кривина на пространство-времето. Второто обяснение, евентуално някаква сила или нещо подобно действа. Сега, фактите са, единият, че тя се разширява ускоряващо, а вторият, че пространство-времето е плоско. Тоест, обяснението с това, че имаме кривина в Вселената, не върви. А от тук нататък могат ли да станат обаче дупки на черви? Сега, за тези, които не знаят, дупката на черви е едно такова хитро образование, което може да се случи. Това е какво прави черви? Имате една ябълка. Значи, нормалният човек ще ходи от точка А до точка Б, ще мине, нали, по ябълката. Червия какво прави? Той прави шорткът. Прави дупка в ябълката и минава напреко. Значи, въпросът е, ние длъжни ли сме през цялото време да се движим в, така да се каже, по повърхността на ябълката? Няма ли начин да направим такъв шорткът? Отговор е да, има. Ако пространство-времето не е 4-мерно, а примерно 10-мерно. Тогава такова пространство-време позволява геометрии и структури, които допускат съществуването на такива дупки, на черви, които примерно стоят от едната страна черна дупка, от другата бяла дупка, това, което се нарича. И това е един от въпросите, на които ние се опитваме. Сега, пак аз нямах време, ама дай ще го кажа сега. Ние имаме едни сериозни подозрения, че пространство-времето не е съвсем 4-мерно. Значи има множество модели, които предполагат, че той има повече от 4 измерения. Числото, което по една или друга причина за момента ни харесва, е 10. Едно от нещата, които ние проверяваме на експериментите в ЦЕРН, е колко е мерно пространство-времето. Имаме някаква чувствителност
При малко късмет, може би ще видим, ако има някакви допълнителни измерения, повече от 4, ще ги видим. Но това е необходимо условие за съществуване в четиримерно плоско пространство време, не може да има такива дупки. Това е отговор. Сим. Това не си едно чершавче между живото. Въобще не ме щадите. Добре. Okay, so another question for Professor French. What a surprise. Okay, so you mentioned the possible relevance of some dreams, as well as the issue of memory conformity and the instrument of abuse memories during therapy. As a psychologist, do you denounce the Freudian dream analysis as a form of cold reading for its tendency to rely on broad associations? I am no fan of Freud, just not. I think the whole of Freudian theory is fascinating, if for no other reason than it's one of those belief systems that obviously clearly resonates with lots of people, and that's why it's become so popular and so widespread. Within modern psychology, Freud has very little influence. But beyond modern psychology, in the wider world of anthropology and cultural theory and all that kind of thing, Freud is still a very big influence. Now, I mean, with respect specifically to the Freudian theory of dreams, I think it's so full of holes that I don't even really know where to begin. What you tend to find is that people who are undergoing Freudian therapy begin to dream in terms of Freudian symbolism. People who are undergoing Jungian therapy begin to dream in terms of Jungian symbols. People who are undergoing Adlerian therapy, and so on. In other words, the general mind state that you are in will actually influence the content of your dreams. But the notion that everything in dreams should be interpreted symbolically, it's a very problematic idea. There are lots of aspects of Freudian theory that mean that it's ultimately unfalsifiable. And I'm a big fan of Karl Popper. I don't think that he got everything right, but I think that basic notion that if your theory cannot be falsified, if there is no observation whatsoever that could show your theory to be wrong, then it isn't a scientific theory at all. And for me, Freudian theory is in that category. Okay, thank you, Chris. Добре, имаме време точно за още две бързи въпросчета. One of the last questions is actually for Sarah from an anonymous user and also from me. You know, just look, it's not about mathematics, so, you know, do all mathematicians actually carry donut-shaped things, and is it a thing with mathematics? Well, mathematicians tend to like donuts for breakfast, especially if they try, you know, especially because you can cut a donut in a way that you get two interlocked donuts by cutting along a Möbius band. Okay, so that was different. Anyway, още един въпрос за Саше Виеме, който си избере. Когато атомите водород се слеят в Слънцето, те понякога ударят протони, които всеки ден бомбандират Земята. Въпросът ни е, защо не ги използваме, като им дадем електрони и да се получи водород, който после да се използва за направата на чиста вода? Поздрави, Павел Венев. Павел. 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 Значи, какво в Слънцето... Какво направи? Павел. Ще го прочитам. Когато атомите водород се слеят в Слънцето, така, те понякога ударят протони, които всеки ден бомбандират Земята. Въпросът ми е, защо не ги използваме, като им дадем електрони и да се получи водород, който после за да се използва за направата на вода? Така. Първо, защото не искаме да правим вода, искаме точно обратното, да правим от вода водород. Между другото, сега по същество.
Това, което се случва в Слънцето, е, че протони се сливат и образуват този същия този водород, образуват хели, изобщо казвам. А оттам нататък наистина има мощен протонен такъв поток от частици, от протони, които са излъчени от Слънцето. И сега трябва да ви напомня, аз споменах тук нещо отдеве за магнитни полета. Около Земята имаме магнитно поле и слава Богу, както се казва. Защото в резултат на това магнитно поле, частиците, то е много слабо, но е достатъчно да закриви частиците, така че те да попадат на две места. Значи това са на северния и южния магнитен полюс. На северния полюс, това, което вие всички сте чували, да кажем полярните сияни, се дължат именно на проникване на такива частици, заредени в атмосферата. Южния полюс, знаете ли къде между другото на юг попадат? Горе-долу в Бразилия. Сега защо казах, слава Богу, че не попадат върху нас и добре, че имаме магнитно поле. Защото ако, примерно, спътник премине през това място, където е на юг там, в Бразилия, то му изгаря цялата електроника. Ако електрониката гори, срещате се какво става с нас. Ние сме по-държаливи от електрониката, но въпреки всичко. Сега, как това цялото нещо може просто да си съберем водород, не знам. Много е трудно да съберете от огромна площ на едно място, трябва да концентрирате, трябва по някакъв начин да го фокусирате. Няма как да се направи. Площта, на която това попадат тези протони, е огромна. Така че в чист вид да събираме водород, няма как да стане. Между другото, затова използваме този, който вече го има на Земята и се опитваме от вода, чрез дисоциация, т.е. да разделим водорода и кислорода, да имаме чист водород и това не е толкова голям проблем. Особено като се сетите, примерно, че нощем атомните електроцентрали работят на хаос. Кажем, енергията им нощем може да се използва за тази работа. Обаче, проблема други е как да го съхраним и как да го донесем до юзера, т.е. до този, който ще го използва. Така че идеята е много хубава, но няма как да стане, поне за момента. Трябва да се направят някакви, нали, сещате, огромна фуния, която да събере всичко на едно място, вие отдолу да чакате. Малко трудно е. Благодаря. И, да, между другото, някой позна. Това беше реално последния въпрос. Останаха наистина купчинка плюс Facebook, Twitter и така нататък въпроси, които ще се опитаме да отговорим на всеки един от тях, било то през Facebook, Twitter и така нататък. Също, ако успеете да си причакате някой от лекторите, нали, по пътя, нали, я кажи за това. Но, реално е това. Благодаря ви много, че бяхте с нас. Благодаря ви за тия много въпроси. И ще си направим колекция. Очакваме ви следващия път.